както казахме, други големи компании дават част от работата си или разработването на цял продукт или част от софтуер на няколко или на една компания. Плюса на работата в такава компания, било то малка или голяма като размер, е, че ние имаме чувство, че променяме света. А защо? Защото на всеки 6 месеца на всеки човек влиза в нов проект. Тоест не работим само върху Viber и нови фичъри на Viber, ами един ден работиме върху софтуер, който е за управление на болници. В другия ден работим върху софтуер, който всъщност събира информация от сензори в различни сгради, качва го в клауда и ти правиш data mining, т.е. анализираш тая цялата голяма информация и търсиш патърни, модели, шаблони за това да откриеш проблема, защо тази сграда консумира толкова много от определен електричество, газ, вода, каквото там се сети по най-различен начин. И всъщност това е супер интересно за програмистите, защото ти трябва да научиш проблема. Различните бизнес сфери в софтуерното инженерство наричат бизнес домейн, което ви казах по-рано за терминологията да го познавате. Тоест веднъж разбираш бизнес домейна на medical и health индустрията, после разбираш бизнес домейна на някакъв тип смарт устройства, на хардуерни устройства. Много често сменяш и самата технология. Докато, както казахме, ако работим в продуктова компания, където имаме една основна технология, да кажем, се пише на Java и може тук да се добави нещо ново, в аутсорсинг компаниите самия пазар изисква нови и нови технологии. Колкото по-малка е компанията, толкова повече тя няма възможност да подбира съответно технологията, на която работи. Защото тя трябва да вземе всеки един възможен проект, за да може да съществува и за да може да си набира портфолио. Самата компания го иска сама по себе си, защото колкото е по-малка компанията, тя иска да се докаже, че иска да стане голяма и съответно иска да вземе проект, който е в тази технология, и в друга, и в трета, и в четвърта и да покаже, ето, ние можем много. Това до някаква степен се случва благодарение на софтуерните инженери и програмистите, които износват на гърба си тежестта на това да познаваш толкова много технологии. Ако сте... Казваме всички тези неща, защото вие намирате някъде себе си в тези. Ако вие сте човек, който обича да се концентрира в едно нещо в живота си, да работи само по него, чувствате, че сте хора, които може да се пенсионирате в компанията, в която сте започнали, нали, като малко преувеличавам в това, може би за вас е по-добре да работите в продуктова компания и да разработвате и да надграждате върху един такъв продукт. Ако обаче сте хора, на които всичко много бързо ви омръзва, примерно аз съм лично такъв човек, на всеки 3-6 месеца на мен всичко, което правя, ми омръзва, тогава е по-добре да работите в малка и аутсорсинг компания, която ще ви кара постоянно да учите нещо ново, постоянно да правите нещо ново и това да ви кара да бъдете всъщност мотивирани и заинтересувани от това, което се случва.